като Кардашин се спи, аз се презентирам, изисквам пълномощно по пъти, ще се вгидам в трупъти, ако трябва да го съживя. Навсякъде сме местни, вкъщи, ресни, тигровите леопарди, после за следобед само за сладки изкушения, радост от карски изделия, още се навивам, гърча се летя, не ги опонирам, няма място, дневника, нямам място, става страшно, става влажно, жена ипотеката на рока, сбъдвам кошмари, както залепени с дъвки и след тъмни котки, се засилват, молейки го за смайл по пъти. Тълни нотки, молейки на пъпъти, обвисвайки на пъпъти, обвисвайки на пътя ти. Ако звъниш докато се движа баса, не се отчаивай. Аз ли да го виждам? Тя е трап принцеса. Килима под краката и от Персия. Бесен фол, защото и аз се спинкам гол. Ако някой попита, сега ще им покажа. Не се гневи да няма нови дажба. Ако някой пита, сега ще им покаже. Не се гневи да няма нови дажби. Настроенията износени така не е добре. Ако литвам, значи става като суфлей. С шоколада ти ми бърка нежно, страстно. Кукла Барби пред вандали. Вкъщи само смях юнаци. Ако е за пред хората, да ме представиш добре, че пълномощното изтече. Тик-такам вече, а тук се съблече.